Казвам се Генчо Арабаджиев. През 1957 година тръгнахме на първа задгранична екскурзия група студенти по журналистика. Във влака от Ниш до Белград през нощта написах едно стихотворение озаглавено "През границата". 30 години по-късно научих, че този мой стихотворен опит е бил преведен и публикуван във Франция във вестник Авангард, вестника на френския комсомол. Ето два куплета от него. Зад мен остана моята родина, пред мене пътища незнайни. По всеки път бих искал аз да мина и да науча всички тайни. И щом се върна в тебе пак, родино, аз искам да посрещна у дома, пред къщи там, под старата азма, приятелите с песни, с хляб и вино. Това първо пътуване продължи с прекъсване във всяка европейска столица, през която минаваше влакът. Белград задачата беше да се гледа американски филм. Будапеща бяхме една година след събитията през 1956 година. Имаше още следи от тях. След това пристигнахме в ГДР. Там направихме 2 посещения в Ваймар, в къщата на Гьоте и недалеч от Ваймар в концлагера Бухенвалд. Много ни впечатли какъв е контрастът в германската култура.